4 км в час. И изобщо звучат много по-малко, отколкото са наистина. Това може би е най-екстремното нещо, което съм пробвал някога. Започваме сутринта ударно, едни 5 км за закуска, много е добре. От 6 минути 50 секунди на километър съм свалил на 5 минути 40 секунди. Прогресът е на ниво. Малко му стара. Много яко. Легенди, днеска отиваме да се спускаме с въжета. Айде, врум врум, мадефаке! Легенди, пара си нинджа в трафика е най-якото нещо, човек. Станах в 5, сега е 9 и много ми се спи. Спрях кафето и много ме боли. Yes, two person. Качваме се в егати и якото местенце. Еха! Това изглежда като тези места от Instagram. Воу! Еспресо тоник с домашно маринован лимонов сироп. What the fuck? Ще го пробваме. Кафе с лимонов тоник. Сега, нещо от тук. Това е лимонов тоник, окей. Това е лимонов сок. Айде от фарата, правиме я. Оп. Чуват се някакви хора как крещят. След малко и ние така. На здраве. Дойдохме 40 минути по-рано и пак закъсняваме, защото седахме да пиеме кафе. Такова. Как изглежда сладоледите и каква музика слуша пича на сладоледите? Яко фонк. Nice music, man! Very good music! Официално минаваме на GoPro-то, защото ни накараха да си оставим абсолютно всичко. Освен GoPro-то, аз си носа страп за китката. Чай, ще загубих нашите хора. Оп, ето ги. Ние сме група от 5 човека и сме на една от най-екстремните писти, която има 4 вида спускания, но има и още по-големи, които са до 18 вида спускания, което означава 3 часа и половина спускане. Обаче искаме да се върнем пак, сега сме почнем да минем най-стръмното. Слагаме гащите. Оп. Искам ви кажа, че тия хем са много удобни, хем изобщо не са, защото им чуш, че ще ми смачкат топките всеки път. Такова е. Смачкани топки и яки преживявания. Okay. Виждам, че на каските имат неща за GoPro и ще чуя дали има къде си закача моето GoPro. Ако случайно имат каска с приставка. Excuse me, you have helmet that has GoPro stick? If you have, so I can stick. Yeah, you have? With this. No, not this. If you have GoPro with it. Oh, може би ще намерим легенди. This one? Yeah, like this. No, this one cannot. Cannot? Окей. Okay. Айде, легенди, готови сме за пътешествия. Аз ще ни снимат. Той е моето не е стегнато баш-баш. Видите колко гениално. Това е гениално. Много яко. Той е такъв идва с толкова конец и аз викам, сега толкова конец, какво ще ми спаси живота ли? Ще спаси бутилката. Много яко. Това наистина е много яко. Ти няма как да пръхне. Впечатлен съм. Аз съм впечатлен как той го е запомнил. Наистина. Ей, любов моя. Me and my friend do for you, okay? Okay. Number 3. Please don't touch or grab the cable, wire, don't touch, okay? Okay. How to hold like this. In front of you. I show you again. Like this. Free hand like this, okay? Like a bird. Okay. Don't put your hand up, no. This one no. Okay, burn your hand. Burn your arm. Keep it low, okay? Mm-hmm. Number 4, you lot running, not jumping, okay? Don't okay. Running, don't jumping. Number 5, go to next station. Feet up, noggy. Започваме изкачването нагоре по това огромно дърво. Аз го държа. Окей, thank you. Това изобщо не е стабилно, легенди. Само това ще ви кажа. Внимай главата, беби. Че мен ми казаха да внимавам. Това е много високо дърво, само това ще ви кажа, това цялото нещо се клати. Искам да видите колко на високо трябва да отидам. Това е много високо дърво, затова не много стабилно стълбище.
Легенди, също искам да ви кажа, че в Бетано може да вземете до 150 безплатни завъртания, дори с минималната сума от 10 лева. Което означава, че ако се регистрирате от линка долу в описанието или от пинатият коментар и използвате промокод Фрейзър за вашият първоначален депозит, дори с минималната сума от 10 лева, вие взимате безплатни завъртания, а тази минимална сума от 10 лева се удвоява и вие получавате 20. Ако желаете да пробвате повече кинти, отвояването работи до 1500 лева, де-факто вкарате 20 получавате 40, 30 получавате 60, 40 получавате 80 и така до 1500 лева. Ако не сте фенове на ротативки, споко има и за спортните фенове, спортните залози също имат бонус за отвояване, но той е само до 300 лева. Линк за регистрация долу в описанието или в пинатият коментар, промокод Фрейзър. Това е първото спускане от тук до там. Вау! Вау! Легенди, аз съм първи, това е най-лошият тъгъл, от който мога да снимам, но ще ми гледате лицето отблизо. Аз съм и Спайдърмен явно, а в ляво идва много дъжд. До сега ни предупредиха, че ще ни повали малко. То реално вали много силно в момента. Окей! Окей? Йес! Хей! Това издържа много... Това беше изключително яко и още по-страшно, защо за Бога бях с гръб през цялото време, направо дупето ми се натърти като се удари е тука. Е, сега идва и Лиза, той Лиза е с гръб поради някаква причина. Краката горе! Legs up! Краката горе, краката горе! Как беше? Много яко! Човек! Защо не беше страшно, виждам много такова и то дъжд дава още повече адреналин. Човек, да, аз през цялото време обаче с тези, защо за Бога съм с гръб? Е, то те въртеше, не те ли въртеше? Не. Мен малко ме въртеше. Явно съм много дебел. Не, бе, не, ти. Мен малко само ме повъртя, така че спок. Те малко те попра наляво надясно. Да. Много яко. А дъжда какъв вайб дава, ма? Много тропичен вайб. Много тропичен, такъв и адреналина, а много яко, много яко. Точно като бижутата на iStart.bg, независимо дали сме в гората на дъжд, да вали, порой. Не сме направени от захар, най-държливите бижута в България, iStart.bg, промокод DIN10 за 10% намаление. Нова колекция, долу в описанието, линкът. Легенди, тук ще се спускаме надолу и не съм сигурен печагите как ще ме издържат. Защото сега единият местен се пусна и другият местен го държа, а те са по 30 кила. Аз съм по 60. Are you ready? No. You want to say something with her? Bye bye. Okay, sit down. Lean back. Sit down first, sit down. Sit down first, okay. Yeah, sit in the air. And put your legs up. Legs up, let's go. Айде. Тък му си викам, живота ми ще стане по-лесен. Мао. Тук си викам, живота ми ще стане по-лесен. Ама викам си, явно не, ще трябва още да се бъхтиме. Мамка му стара. Айде, бейби! Е така с тази камера, дето ми оголемява всичко около мен, гледайте ръката колко голяма изглежда отстрани, а всъщност изобщо не е толкова голяма. Всичко в интернет е фейк, легенди! Освен най-стал. 10, 10, 10. Официално, който се абонира за канала, хареса видеото и остави коментар, пишката му порасва с 3 см, само това ще кажа. Here. Sit down. Sit down. 1, 2, 3, let's go! Айде! Woo! Опа! I'm a pro!
I will work here. I'm too good. Друго си е да те побутат малко нагоре надолу, да те поклатят. Малко синки да ми оставят. Тази матка толкова... Не, не тази, но следващата матка, която минава с нея, мега много е... Колени са забавляги, много се ебават с всички. Другата матка много я беше страх. И там се молеше да я оставят, там е много интересно какво ще направят за нея. Е, това е матката, която молеше изобщо нищо да не правят, защото те... Те направо. Направо изказаха играта. Wow! Yes. Very good. Лиза обаче директно в клона, само това ви казвам. Добре си. Да, той ми каза, засили се, вика ми, ръм! Имам добре! Взима дърво. Да. За всяко едно сложено мекичко, според мен имало човек, който се удари и го сложили там, за да не се удари някой след това. Ще съм убеден. Тук е нещо обаче строят, което ще бъде много голямо, ми се струва. Ло! Това е много яко. Официално си завързана за мен. Айде дай, опитай се. Диан ме контролира. Така е. Дори съм я завързал, да не бяга надалеч. Искам да ви кажа, че аз мислих, че са ни завързали на ебавка, ама те просто ни оставаха завързани. И сега вече тя е официално моята жена. Ако не е завързана с въже за вас, обича ли ви наистина? Дин Фрейзър, 2022 година. Къде бягаш? Къде бягаш, питам аз? Не може да избягаш, никога. Обратно на GoPro-то, да сме широки и слоу. Нещо много интересно тук, що пича, докато ми слава това каза, о, имаш нови тято, сега към не, нямам, това са много стари, просто са много добри, тъй към много яко. И обаче това, Sakura 3 и Kaizen-ът са ми приблизително нови, на 6 месеца. И тя ми спомена, защото аз бях забрал, че реално в деня, в който с нея се запознахме, аз си правих тези татуси в същия ден, си писахме и излязохме. И Sakura 3 реално е прераждане, нов живот, ново начало и с нея се запознахме. И това е... Буквално, докато Деян се татуира, ние си писахме за първи път и аз нещо си говорим и той вика ми, аз в мен се татуирам някакви такива в Пловдив. Викам, окей. Да, мега рандом такова беше и много интересно, защото точно в този ден започна наистина да си пишем. Аз не се бях замислял колко скандално е това, защото бях толкова обхванат от мисълта, че се запознавам с нея. Смисля, че тогава бях много в еуфория, в добрия смисъл. Там ще забравих татуировките и сега 6 месеца по-късно. С нея сме след 5 дни, ще бъдем заедно от 6 месеца, което е половин година. И това е наистина моето ново начало, беби. Много яко. Аз съм много щастлив от този факт. Легенди, бъдете щастливи за мен. Благодаря, аз съм щастлив за вас, за всяко едно ваше ново начало и ново щастие. Легенди, помня, че миналата година, всъщност тази година, преди 6-7 месеца, имаше месеци, в които раздах по 50 лева giveaway на всяко едно видео, за всеки, който е коментирал. Тази година ще направим пак през декември месец един месец giveaway всеки ден, но този път ще бъде малко по-интересно. Вижте сега какво ще ви... Тази година го правим малко по-различно, малко по-интересно, ще трябва малко да се побиете за този giveaway, как се вика. Защото само коментар се знах, че няколко месец съм раздавал. Колко беше? 4500 лева за 3 месеца за коментари. Този път ще бъде малко по-интересно. От днес, 29 ноември до края на годината, което е 31 декември, този месец giveaway ще бъде 50 лева за най-гледаното TikTok видео, което е извадено от мой влог. Де факто, гледате това видео, теглите го, монтирате TikTok видео и най-гледаното видео, поснато на този ден, в който това видео е поснато, от 29 ноември до края на годината, най-гледаното видео печели 50 лева. Аджеба, как ще разпозная аз, че вие сте качили видео? Трябва да сложите хаштаг Dean Fraser Vlog. Това е. От 29 до 31 и както миналия път, на лайвстрим ще изтеглиме победителят за всеки един ден. Нападайте, много ме интересно да видя резултатите. По този начин няма как да филтрирам всичките тиктоци, ако са с един и същи хаштаг, защото много хора ще правят. Така че, за всяка една дата трябва да е хаштаг Dean Fraser Vlog и датата на деня 29.11, защото този влог е от 29.11. Следващия ден, Dean Fraser Vlog 30.11 и после, нали, декември месец 01.12, 01.12.
Без точки, без нищо. Ще го видите някъде на екрана. Така ще мога да разпозная от кой ден, кой TikTok е. А всеки човек може да прави колкото си пожелае, от която част на видеото иска. Най-гледаното получава 50 кинта легенди. Окей, би ли го махнала, че аз снимам? Благодаря ти, бейби. Прислужницата. Знаеш как е. Знаеш как се държиш с фомаш. 400 000 гледания в TikTok. Сега ще се пускаме по най-бързият и дълъг зиплайн в Тайланд. 8 минути спускане, не до 8 минути, 8 минути спускане до 40 км в час, зависимост от тежестта на човек. 8 минути да се спускаш, 40 км в час ми звучи много интересно, нямам търпение да ви го покажа. Thank you so much! Току-що помолих един от стафът да ми даде неговата каска, за да мога да сложа GoPro-то ми и той просто се съгласи без абсолютно нищо. Thank you so much! You're saving my vlog! Yeah, thank you! Thank you! Много са мили в този телефон, бе, много са яки. Казвам всичко, трябва да се питам. Много ясно. Yeah, okay, let me show you how many. Yeah, yeah, yeah. Okay. Когато се държите добре с света и всички около вас, светът и всички около вас се държат добре с вас. Това не е пожелано добро, просто добро се отплаща с добро в края на деня или в края на сенцата, или нали последно. Доброто винаги побеждава, легенди. Не бъдете лоши, не бъдете злобни, бъдете щастливи, бъдете добри и живота ви ще се подобри напълно. Легенди, имаме футеж от главата и искам да видите, че тук явно са се погрижили за абсолютно всичко, защото има и GoPro, което е в дясно и мога после да купя кадрите, за да видите още един ъгъл, някакво да виждате хем мен, хем природата. Са, не знам дали е наложително, но аз просто искам да си го искам, да си го имам за себе си. Чао, беби. Чао. See you. Окей. Пожелавам си да се срещнем отново. Окей. Кроси your leg. Окей. Кроси your leg, yeah. All real time, okay? Окей. Be careful your face in this one. I got the all bad. One minute. Like this. Okay. Oh, thank you so much. Ай, легенди! А, силни сме! О, това тотално ще го взема. По-яко не можеш да бъде, само това ще ви кажа. Окей? Хеви! Let's go! Гледайте за какво става това. Окей. Уууу! Започваме бавно. Томбан! 10 секунд. Окей. 10 секунд. Уху! Започваме бавно, все още е бавно и да не става много силно. Това става много бързо, легенди! Holy fucking shit! Wow, holy fucking shit! Това е много бързо! Пирате ли километра в чата? Изобщо звучат много по-малко, отколкото са наистина! Оооо, май фак! Ля-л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 я! О май фак! Мале-мале-мале! Най-екстремното нещо, което съм пробвал някога! Мале! Аз имам кучето удара! Нон-стоп! Това беше много яко.
това само не е 8 минути, но това е so nice! Искам да видите как ни изкарват. Леле! Окей! Very nice! Very good! Това беше страшно. Аз имам чувство, че щях да излета няколко пъти. Аз не знам дали моите килограми и размери са за това. Аз бях... Това беше много страшно. Това може би е най-екстремното нещо, което аз някога съм пробвал. Това беше... И е много яко. Аз в един момент просто замислих дали всъщност нещо няма... Може би съм прекалено дълга, човек... Да, аз също и кабелите горе, дето държат, имам чувство, че ги удара. Това беше толкова яко, боже! Hanuman World се казва това място, защото знам, че се някой ще попита. Hanuman World, много яко. Сега отиваме на Skywalk, което е много интересно, защото има само един път напред и ще видим самата джунгла отблизо. Общо взето това изглежда така, както ние като излеземе на терасата и докоснаме дърветата. Интересно е, но бих казал, че не е чак толкова интересно. Някакво окей е, просто ходиш. Не. Е, толкова имаше препятствия, според мен нямаше ни пуснат без някакви обезопасителни мерки. Но пък малко се поразходим, сега ще се да изгубим малко време. Не мога да кажа, че това цялото нещо е скам, но сме платили около 100 лева за човек и пише, че това приключение е около час и половина. До час и половина. До сега самите зиплайнове са били не повече от колко? 3 минути на зиплайн, самото спускане е по-малко от минута. И повечето време, което е на зиплайна, е по-скоро да чакаш да ти дойде реда. Което сега, не знам те дали го смятат към самото приключение, но не бих казал, че това е оправдано в цената или по-скоро в обяснението. Защото аз пак ще да го взема, дори да пише, че имаш 15 минути забавление, то пише до час и половина, което е различно. Но правилно мога да кажа, че е различно и готино. Сега става все по-интересно нагоре, надолу, наляво, надясно. Аз качваме нагоре по онези дървета. Има обяснение всяко дърво какво е. Може да видите. И тук имаме една голяма генерална гледка. Да, верно, че е батут. А, не е за скачане, по-скоро за лежане. Ама той е толкова мръсен и мокър, че не съм сигурен колко заслужава. Ей, тази гледка е готина, добре. Това е яко. Добре, не се качваме нагоре. Това е, пише thank you for visiting. Това беше целият Skywalk. И затова доплатихме нещо от сорта на 30 евро, само това ще кажа, окей. Okay. Официално се чувствам скамнат за това специфично нещо. Зиплайновете бяха много яки. Легенди, искам да ви кажа, че кадрите, които гледахте от самия зиплайнинг на мен и на Лиза, струваха общо 113 лева. Така че искам яко да оцените, да харесате видеото, да коментирате какво мислите за това приключение, да се абонирате за канала и най-важното, ако желаете да участвате в giveaway-а, следвайте правилата, които съм дал. Има ги в описанието, за да не се объркате. А сега ние ще се насладим на безплатното ни хапване, което ни е сложено в цената. Обичам ви, обичайте се и вие. До следващия влог.